buca, malgrado me buca, na buca. Aku tu dole, dai cope. Давай, дай. Ой, да, мамка, попсигала. Ой, майка, попсигала. Ева тука, тука. Айде. Ба няма нищо ти кай, ари бе. Пустине, коме Какво ще го слушаш? камани. Ма ева насам, е тука. Ево така си, сам да се збяге. Ари. Камати любе, камани, да те ципе, любе, сладките домати, косигите. Какво ще го гледаш, като ти го пусна? Сладките домати, сладките домати, косигите те, малите бутки. Що карам 4 рубли? Айде бе, пускай. Аз се снимам. Сладките домати, косигите те, малите бутки, косигите, малите муми, косигите ме за пука. Вземи една бира, бе. Вземи една бира. Давай. Да. Толкова го снима.